Но сега ще анонсирам видео с един друг техен съквартирант, който се изплъзваше много често от номинациите, защото непрекъснато получаваше някакви щитове. Така че нека да чуем интервюто на Ричард след излизането от къщата, да видим дали произвежда вече вафли и така нататък. Маги Сидерова се е срещнала с него. И как върви любовта? Какво се случва след излизането ти от къщата? Как продължава живота за теб? Здрасти, Магия. Ми значително доста по-добре продължава, отколкото беше в къщата. Сега имам много повече клиенти, много повече работа. Всички от фитнеса ме подкрепят, радват се на участието ми, хората навън се снимат с мене. Може би до месец-два искам да вкарам едни дрехи от чужбина и да стана представител за България. Ти си лице на мистър Пловдив. Разкажи ни малко повече за това. За първ път ще се проведе и мистър Пловдив. Аз ще съм лице, понеже спечелих мистър София тази година. Конкурсът ще е на 1 декември в Пловдив, в едно известно заведение, като има 12 участника. Единият дори е бразилец и ще има тенденция конкурсите да продължат и в по-големите градове. Сега искам обаче аз отново да те върна към емоциите ти от Ви Брадър и това, което се случи в къщата и това, което продължи извън нея. Тоест, виждам снимки в социалните мрежи с Рози, виждам с Диона, виждам, че поддържате добри отношения. Какво се случва? Прости ли ти Рози? Ами да, Рози ми прости. Това, което видяха зрителите, въобще не е това, което е по принцип в къщата. Както знаете, там се изрязват някакви кадри. Извън къщата ние сме в много добри отношения. Тя не ми е обидна с нищо, аз се държа много добре с нея. С тази твоя увереност в момента провокираш един друг състезател от сезона, който в момента тече. И това е Жени Калканджиева, като я призоваваш да си предаде короната, защото е пияница. Това не е ли малко крайно и не е ли пак не джентълменска постъпка от човек, който съвсем скоро се сблъска с такъв проблем? Вижте, сега да, думите бяха малко по-силни. Това все пак не съм го казал в някоя медия или нещо. После го написах, когато тя напусна къщата. Дали ще я връща или не, няма значение за мен, но за мен не е дамско поведение. Може би съм с остаряло мислене. Една дама постоянно да пие. От кадрите, които аз видях, тя беше винаги на маста с чашка. Това не е поведение на дама, камо ли на мис. Ти, Маги, като една мис, имаш ли такова поведение? Извинявай. Не, аз нямам такова поведение от гледна точка на това, че аз просто не консумирам алкохол. Може ли да бъдем малко по-толерантни? Излизаш в този формат и пак агресия отвънка. Окей, малко повече нападнах, но моите епитети, които бяха използвани, не бяха точно за мен. Аз тези, които съм използвал, че тя пие, не знам, нека се отрече. Тя не е от моите фаворити, при положение, че аз имам други фаворити, които искам да спечелят. Просто си изказвам някакво мнение. Тъй като интервюто ни върви към своя край, знаеш, че сега то ще бъде коментирано от нашите коментатори в студиото. Искаш ли нещо да им кажеш на тях? Искам да им кажа много поздрави и нека да не бъдат толкова злобни. Все пак аз се гордея, аз изкарвам парици, когато тренирам хората. Да, а това, което е написано за Жени, не е никак злобно. Не тренира хората, ние сме злобни към хората. Ние сме злобни, а той... Аз се радвам, че са му потръгнали нещата, че след мистър София, което е спечелил такъв конкурс, сега лице на мистър Пловдив, че дрехи ще внася... Добре, че не е глава, да мисля. Да, добре, че не е глава. Сега, както иде, аз обаче искам да му кажа нещо на Ричард, тъй като той отправи послание към нас. Хубаво е човек да, така, да някакви уроци да извлича от своето поведение. Ако той, примерно, напада Жени Калканджиева, че пиела, аз пък не смятам, че е мъжко поведение да злепоставяш една жена, да обясняваш какво си правил с нея. Хубаво е малко да видиш и своите грешки. Не смятам, че ние сме злобни към един или друг. Ние коментираме теми, случки, неща, които са част от нашия живот. Така че аз това ще му кажа на Ричард. А по отношение на Ви Брадър, да, ние ще ги коментираме специално тези хора и по-остро, защото те са там и показват много неща, които са сътворени от тях. Не можем да си затворим очите пред това, което казваш, Криси, което да, как се случи държат с вътре, Ричард. Така и ние се държим да, в живота, така и ние имаме грешки. Не са никак остри нашите коментари, напротив, те винаги са с усмивка и така. Не, когато се изразява позиция, няма нищо лошо, но... Съжалявам, че така Ричард не се е вслушал в някои анализи, които направихме за него. Не винаги са били негативни. Аз му желая успех, дано всичко да е добро пред него. И това, което казваш, Криси, което от сутринта казваме, дано да има памет за нещата, да се замисля за някои неща, които е правил и да са му ползвали. И най-важното е човек да си взима поуки от нещата, които му се случват в живота, така че всеки да си извади правилните поуки и така. Иначе успех в бизнеса на Ричард. Успех да стане милионер до 2 години. Да.
Ричка. Според графика. Сладурче той. Нищо не ми казват колегите, за Ричи няма повече какво си говорим, но... Юли много подозрително мълчи. Аз той много го подкрепяше. Аз съм подкрепил Ричард. Да, беше ти забавен. Не, Юли казваше, че изключително много го забавлява Ричард. Аз казвам, че ми иска изключително. Факт, да, Ричард иначе забавен, ако го гледаш така като шоу. И днес ме забавлява много с дълбоките си анализи на живота и на всичко, колко било лошо някой да пие, жена да пие, като че ли алкохолизма или пък алкохола в при мъжете е много прекрасно. Ама не, не може да прецениш това, понеже някои говорили сме много пъти за това и в техния сезон всички ходеха с чашка в ръка. Там няма и какво да се прави. Разнасят една чаша, сядат, глътнат глътка, говорят си. Не може по това да решаваш някой дали пие много или не. Аз потъпо нещо в този сезон, от момента в който отива при един и каза, влязах в историята на Big Brother. Правих секс. По-глупаво нещо от това, аз не бях виждал, но може пък и да е казвал интелигентни неща, които аз да съм пропуснал. Влезе. Ама влезе в историята или някъде другаде. Според мен в историята влезе с това си изказване. Именно. Но както и да е. А има и начин да се кажат нещата. Добре, не е длъжен да харесва жени, да напишеш алкохоличка, да върне короната. Не знам как си позволяваш толкова остри и силни думи да кажеш за някой, но казвам ги е сега. Младост е неговата главна вина, нека така кажем. Да. Добре, колеги, имаме ли реклама или да правим нещо друго, ми кажете, защото никой нищо не ни казва. Да, ще танцуваме, ако искаме.